Те ни тровят. И не говоря просто за алкохола. Съществува огромен списък с вредни вещества, които разрушават здравето ни и те са навсякъде около нас. За някой от тях дори не подозираме. Това не значи да се изпълваме със страх и паника и да излизаме от вкъщи само в предпазно облекло. Все пак ние трябва да живеем на тази планета. Някои не можем да избегнем, но други определено са под наш контрол. Ето списък с токсичните вещества, които сериозно ни ощетяват. Горива, газове, пластмаси, машинно масло, разредители, бои, химични торове, пестициди, флор, хлор, аспартам, мононатриев глутамат, формалдехид, електрически освежители и спрейове за въздух, парфюми и одеколони, ароматизирани кремове, лосиони, душгелове, лак за коса, боя за коса, конвенционален грим, спрей за тен, очистващи перилни препарати, омекотители, кърпички за сушилня, антибиотици, антидепресанти, снотворни, статини, медикаменти за кръвно налягане, хормонални лекарства, противозачатъчни, патогенни микроорганизми И още много други. Но аз се чувствам добре. Нищо ми няма, ще кажат някои от вас. Това е така до някакво време, благодарение на работния кон в организма ни, а именно черния ни дроб, който прилежно и с грижа към нас складира всички тези отрови в сърцевината си. Но безкрайен ли е капацитетът му? Колко може да побере? Всичко е много индивидуално и няма общоприета формула. Диагностиката с биорезонанс показва наличието на всички горе изброени вредни вещества. Хубавата новина е, че е напълно възможно всяко едно от тях да бъде изчистено от нашето тяло с правилните грижи. Не чакайте да стане късно.